имате ангелски гласове и направихте дяволски добро изпълнение. Ангел Моисей, скучно ме беше, наистина. Изпълнението беше перфектно. Фалш имаше, нещо, концентрацията им пречи, искат да изпеят прекрасно всичко, ама това им пречи, не се опускат на сцената. Това е, моментално трябва да се погрижат за това. Наистина сме много прецизни и наистина държиме всичко да е перфектно. Аз мисля, че това беше най-впечатляващото им представене с най-добър баланс от началото на X-Factor. Дами и господа, Ангел и Моисей. I heard there was a secret chord that David played and he pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this in the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah. Baby, there's a God above, but all I've ever loved from love, lost count to show somebody who are you. It's not a cry you can hear at night, they're not somebody who's in the light. It's a broken, it's a broken heart. За Бог и само за Бог. Да чуем вашите аплодисменти за Ангел и Моисей.